Добър ден! И днеска трябва да говоря на български. По принцип има много видеота на испански език. Аз съм лекар, завършил съм в България преди години, специалист по вътрешни болести и работя тук в едни болниците на Валенсия в Испания. И както следа новините в България и виждам какви неща стават там, се чувствам длъжен малко да обяснявам нещата как стоят, тъй като виждам, че не е достатъчно хората са информирани. За съжаление. Не знам, нарочно го правят или не нарочно. Няма да влизам тая тема, нито ще влизам по политическите проблеми, ни какво правят добре и какво правят зле. Първото нещо виждам по телевизията днеска Порнова, правяха един репортаж срещу една аптека и говориха точно за маските. И знам, че министъра на здравоопазването излезна 2 дена преди и каза, че трябва нужно да се използват маските. После върна и каза, че не е нужно. И после виждам колко струват тези маски за хората, които трябва да купуват. Тези за едно лично използване и хвърляне или да се използват за няколко часа струва 1,5 лева, а най-скъпите 20 лева. И виждам жената, която ги продава вътре в самият репортаж, без ръкавици, пипа тези маски отвътре с ръцете ѝ и така свърши репортаж. И сега казвам аз, не знам ако мой български е достатъчно да го разбират хората. Сигурно никой не ви обясни едно нещо, какво става с този вирус и докъде сме стигнали. Специално ние в Испания или в Италия и скоро в Щатите. Ще стигна до 2 милиона сигурно в Щатите. Първото нещо, той вирус на хартия и на картон стои 24 часа. Да имате го предвид. Във въздуха стои 3 часа. Значи, ако някой кашля, или както в момента говоря, срещу мен има някой до 2 метра, може ли по партикула, не знам на български как е, да стигне до него, до 3 часа му стои във въздуха. А на самия метал, на желязото или на пластико, може да бъде 7 дена. Преди говориха за 3 дена. Последните изследвания казват до 7 дена може да стои. На самия кристал 4 дена. На един кристал, който да е кристал, човек може да го пипне без ръкавици 4 дена. И последно, на самите дрехи и дърво може да бъде 2 дена. Затова трябва да се чистят и дрехите. Ние точно, къде работим в най-тежки условия, аз като престим вкъщи, първото нещо правя, дрехите отиват да запране. Освен и други неща трябва да се направи, да сме сигурни. А тези очела, както тая очела, като аз използвам, примерно, за моята работа, тези очела, трябва да се чисти всеки път, като свършим с спирт. Иначе ще бъде опасно, понеже може да бъдат на тях 7 дена той вирус. Виждам, никой не е обяснява нещата. Министъра вече казва, че не е нужна маските. И аз направо само мога да кажем едно нещо. Или не знаят, или нарочно, като не могат да имат толкова милиони и милиони маски в България, или ръкавици, или да обяснят на хората как стоят нещата, говорят неща, които нямат... Нямам думи, не мога да се изразнявам добре, сега, как се чувствам в такъв случай, тъй като не знам, нарочно го правят или нямат възможно да имат толкова маски да го казват на хората. Тъй като почва сега да говорят за Европейския съюз, че ще помогне, няма да помогне на никой. Не са помогнали на Испания, ни на Италия. Няма тая възможност. Всеки се помага на себе си. Говорят за НАТО, ще се помогне България. Испания поискал 15 милиона маски и пратихем 500 хиляди. Говориме за Испания. Имам предвид,
че е нужно да се купува много, много материал. И слава Богу, само България да не стигне вируса толкова, да бъде масивно. И да има много студ в България, тъй като вируса на 3 градуса стои много малко време навънка. Това е единствено, което може да спаси България. Няма да ги спаси политиците и няма да ги спаси никаква политика, тъй като няма една държава в света, която е готова на такава пандемия. Не се крея, американците е възможно да можат без помощта на Китай, даже и на руснаците. В момента им помагат и пращат им материал. Е, просто само искам до това да го обяснявам, тъй като хората, както новините идват в България, и знам колко има малко заразени хора, и слава Богу да продължава студеното за много време да може да няма голяма пандемия в България. И това е желание най-доброто за България, нищо друго.